Съзнанието, това му е функцията. И тъй като мозъка не разпознава истина от лъжа, съзнанието може да си измисли проблем, на който да търси решение. Тогава, когато няма реален проблем. Затова трябва да търсим реалните проблеми и реалните страхове. Когато съзнанието се успокои, т.е. когато той види, че тези проблеми, които той иска да реши, са нереални, тогава се активира целият ни ресурс, който е в подсъзнанието, където интуицията, в тялото се активира. Когато се успокои съзнанието, започваш да си слушаш тялото. И в тялото се намира и посланието на самата емоция. Там е интуицията. И когато човек преразгледа страха си и го разпознае като ирационален, като нереален, той спира да се страхува за нещата, които всъщност са измислени и влиза в реалния си страх. Ако аз се страхувам да пресека едно кръстовище с затворени очи, то това е реален страх, че може да ме блъсне кола. Но ако аз всеки път стоя на тротуара на кръстовището и се страхувам, че ще ме блъсне кола, без да има такава обективна причина, означава, че аз съм в ирационалния страх.